В нашата гимназия от години сме възродили някои от националните обичаи и традиции. Първото, с което ние започваме, това са коледарите, които коледуват на коледния ни благотворителен концерт. След това, преди новогодишните празници, в училище минават малките сурвакари, които сурвакат също за здраве и здрава година. Сега, с началото на пролетта и пролетните празници, отбелязваме Лазаров ден с тези наши малки лазарки и накрая завършваме с Гергьовденското ни надиграване, което е май месец. И по този начин отбелязваме най-големите български празници и обичаи. Да се учат, за да сполучат, да се радват на много награди. Да радват учителите и родителите си. Предостоето да те да дойде във вашите домове, за така да се изпълнят и всичко да е велики. Си ви говеда в гора събрани, ако няма колеги. Наидете се в чисти на сутени тези. Всичко е стока весела, всичко е живо стадо, всичко е живо и здраво, всичко на паша. Винаги в тези обичаи, които трябва да възродим или да проведем, са включени колегите по български език, които подготвят краткия сценарий, по който да се случи и представи дадения обичай. Освен посрещането и нареченията тук в фоето на училището, какво предстои? Да, те започват с влизането в нашата голяма къща, с това наричане. А сега, когато всички ученици влязат в часовете си, групичките от лазарки ще минат в всеки клас, за да нарекат за всяко едно от нашите деца за здраве и успех. Тази паричка нека да е здраве, берекет и благоденствие за всички в тази голяма къща. Да не кажа и скромно, че 25 години съм учителка и преди това като ученичка, може би повече от 15 години, започнали сме с коледари, сурвакари. Продължавате традицията? Продължаваме да ги разширяваме с другите обичаи. Как се възприемат от ученици, родители, отзвука, да. Какъв е? Много емоционално. Самите деца, които им се предложи да се включат в показването на обичая, с голямо желание, емоция и съответно труда, който полагат, все пак с репетиции трябва да се подготвят тези сценарии. Участват всички и след това се възприема от цялата общност, ученици, учители и родители, много положително и с голямо настроение. Възпитава в какво? Ами възпитава в любов към българите, българската традиция и това най-вече по този начин е да бъдат добри хора. Тъй като ние ще бъдем във ваканция, затова избрахме днешния четвъртък, защото според старите обичаи, понеделник и четвъртък, понеделник, сряда и четвъртък са хубавите дни, когато се нарича за здраве, за берекет. И тези ваши красиви съученички, които са тук, идват да ви поздравят с настъпването на пролета. И тъй като вече вие сте големи ученици, всъщност те ви изпяха песен за мома и за ерген. В миналото момите и ергените не ходили много дълго на училище, не всички се записвали в университет, затова, когато навършат 16-17 години, те
техните родители ги изпращат да лазаруват, ако нямат по-големи сестри, което означава, че от този Лазар до другия те могат да се оженят. И благовестията тогава за добро са били свързани с брачните ритуали. Тоест, те ми пожелаха добро и берекет чрез лазарските наричания за мома и за момък, защото според старите традиции вие не сте деца, а сте девойки и момци. Ой, Лазаре, Лазаре, тук са ни казали, че има мома и момък, я момата го дете, я момъка женете, доде е вино червено и тая биста да лакия. Ти треперят с улица в улица на момина вратница, дека срещне момата, той е лъже с ябълка. Е, хана за ръка. Та я дома заведе, та я майци предаде. Значи мама отмяна, мине бяла премяна, тейно вода студина, сестрите му плетене, братук и ткашарена.